Като че ли не е характерно това само за нашите отношения, това и за Европа. Виждате как европейските институции осъзнаха, че бизнесът се нуждае от по-предвидима среда, от по-малко тежести, от по-малко допълнителни разходи. Затова бих го сравнил това в целия свят с един застой, който имаше и който сега водите се раздвижват. Надяваме се водата в Европейския съюз също да се раздвижи и да започне едно по-динамично развитие. Няма да влизам в детайли, защото нашите гости е много важно да изпратят своите послания към българския и гръцкия бизнес, за да могат те в една спокойна обстановка да работят. За протокола не мога да не отбележа, освен Шенген, вече видимостта и достъпността на влизането на България в еврозоната. До 2027 година присъединяване към OECD, там с по-бавни стъпки, но сигурни. Голямото ни постижение е, че в тези трудни резултати от изборите България успя да състави правителство. Вече имаме работещ парламент. Желаем им един успешен и ползотворен мандат. Длъжен съм да го кажа от бизнеса, защото Българска търговска промишлена палата не е целият бизнес, но работи в синхрон с останалите 3 официално признати за представителни работодателски организации и там настроението не е различно. Тяхните членове също желаят развитие на икономическите връзки и по-добри условия и в двете страни за инвестиции и правене на бизнес.